Star. Коя италианска песен мога ги знаеш шунки ли тигач? Чудесно. Италианска. Една по-припев, чистото тия хора, кой има работа, кой такова. Ще изпея тази песен, тя май ще найти. Тогава къде си бил още? На баща ти аргенски тигащи. Това съм бил сигурно, че камо ли и ти. Песента се казва Бащата ми кантаря. Знаеш ли я? Не, сама сняга. Ми ще запея само припева, пак после ти ще ми спееш една друга. И мой пък да си свърна на едно състезание, що да не само да иска. Кои искат си това ми толкова с край. Бащата ми кантаря, una chitarra in mano. Bащата ми кантаря, una canzone piano piano. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano dello specchio. Хайде се, ребята, видим синко! Най-много някоя песен да ми изкараш на килата ли, сантиметрите или милиметрите ли, какво беше там? Какво е таче? Това песен ще ми изпееш. По аплодисментите на хората ще разберем кое по-хубаво пее. Пеле го е пето ми Димчо, пасна ще. И аз съсетих за една пасна, после. Давай. Пея? Да няма глупости. Репликите на Димчо. Другото не го знам аз. Как съм тук? Ма не на не ли свия? Да ги спееш моите реплики, не Димчо ли свия? Давай. Върни. Голяма пене си на Димчо. Чакай. Какво чакам? Уишки и бадем са голям тандем. Време е с майка ти да се разведем и от тебе да се отпървем. Какво да чакам? Антон Четворката ще чакам. Нагила, вени смета. Моля, аплодисменти за моя син. Мед на столицата, овощник бил уникалният и неповторим купунджия, който бил сравняван с вече покойният зет на Тодор Живков, Иван Славков, бачето, това е Иван Колев, татето. Благодарим ви, скъпи приятели, че бяхте наши гости тази вечер. Искрено се надяваме да ви е харесало. Пожелаваме ви весела Коледа и прекрасно посрещане на новата година. Момите, ама се много празни главите. Политика, майната е на войната, свободата е велика. А казал скоча до горе мака, че ни става без мастика. Хайде, се!